Искате да почистите филтъра на съдомиялната машина. С тези стъпки ще го поправите за 0 време. От какво се нуждаете? Филтър и ако е необходимо, малко сапун за съдове. Стъпка 1. Премахване на филтъра. Отворете съдомиялната машина. Под кошницата филтърът е скрит под капачка или усукваща се капачка. Разхлабете я и извадете филтъра от съдомиялната машина. Стъпка 2. Почистете филтъра. Внимателно почистете филтъра. Ако е необходимо, използвайте четка и малко сапун за съдове. Стъпка 3. Поставете филтъра обратно. Поставете почистения филтър обратно в съдомиялната машина, след което пристъпете към поставяне на капачката или усукващата се капачка обратно. Филтърът е почистен и съдомиялната машина е готова да се използва отново.